Здравейте, приятели! Аз съм Прогеймер и днес ще играем на Майнкрафт и ще си продължим оцеляването. И да, нека първо я посъбе... не знам хора. И да, мисля сега да посъберем малко дърво. И да, хора, ето го дървото. Малко посъберем. Чувам зомби. Сигурно е някъде тук. Ей, ябълка, супер! Тук някъде се чува зомби. Ама не знам откъде. А да не от пещерата. Не знам. Някъде гори. Ето го, знаеш ли, че е долу. То нещо има. То има някаква горе. Тук си имаше някаква лопата. Вау, хора, то си имаше някаква лопата. Я да видим... Опа, чакай, че... Ой, е торчове. Дам, хора, нека да ги вземем. Дам, ще ми дам. Извинете, това беше брат ми. Дам. Той я пуши. Кажи как пушиш. Извинете за прекъсването, нека да продължим. Чакайте да си направим торчове. Нека малко торчове. И да видим пещерата. Ето ще светна да се... Това е тук, където копахме кола. Ето тук, да, но тук беше. Така. Да. Това ли беше половин час надолу и накрая нищо. Чайте, аз скачам по водата. Поне има доста въглища. Ето и тук имаше въглища. Ето и. Добре, и тук има още. Да. И да, хора, тук имаше още ето и още. Ще ни трябва да си осветим това базичката отстрани. Докато си направим къща. Защото това не знам дали ще е скоро и за това. Добре, събрах. Повече ми трябват. Нека сега да излезнем от това. От минута. И да се върнем в холма ни. Да. Да, така хора. Сега. Да. И да, хора. А сега да видим да. Чакай сега да сложи останалите в печката. И малко съвтим тук. Така хома да се спамват мобове. Е така да. Та ябълка няма я ядем. Прибираме в често. Извинете за този лак.
Да приберем тези неща. Те няма да ни трябват определено. Да изядем зол. И да разгледаме какво има около нас. Това там овца ли е, да? О, колко много овци. Макар че няма, ми трябва там за всеки да ги убия. Да. Ето още една овца. Готово, убихме я. Ето е, там има още. Ето тук е пълно с овци. Ето и трябва да убием. Чакайте, извинявай. Готово. Готово. Още да има случайно. Май не. Да, вече не. Да, вече няма овци. Сега да се върнем в хома и да изпечем месото. Опс, изгубихме ли си? А, не, ето то. Добре, че съм осветил и ставаше тъмно. Иначе може би нямаше да намеря това, защото торчовете си личеха къде. Да сложим месото да се пече. И да приберем тази вълна с част. Да. Малко ще побием мобове. Няма камък, че е малко камък. Чето всъщност къде ни беше това, дет копахме надолу. И да взема малко въглища. Ей така. И да си вземем месото. Да направим малко торчове. Готово. Къде копахме? Тук ли копахме? Да, тук копахме. Тук даже може да се скрием за предвеща, макар че няма смисъл, защото имам легло. Просто вече вече зомбита. Стойте си горе, не ми трябват. Само ако имат сбрани ми трябват. Я да се качим да видим. Аз го не виждам нищо. Честно да ви кажа, не виждам нищо. Не виждам нищо. Да си крафнем още една брадвичка. И това там е зомби. Или това е клипър, да, клипър. И зад него май има скелет. Убихме го. Там има и скелетън, виждаме го. Ето го. И това е стрей. О, пуста. Бяга. Но не може да се мерим с него.
Май сме до тук. Бързо трябва... Не, отидохме. Трябваше да се пробвам срещу тях. Вземай айтемите. Вземай айтемите. Убихме ги. Пържалите са и тук, торчовете са и там. А, не. У нас ли са? А, ето ги. Тук има нещо. А, е дървото. Още едно зомби. На мен зомбитата са ми лесни, но не и стреловете. Ами господин Ендърмен май не очаква гости. Искам да му се пробвам, но... Имам идея. Аз да се пробвам на господин Ендърменчо. Имам ли блокове всъщност нещо? Често. Имам супер многото дърво. Има камъка ми е паднал някъде. И да, хора, това ще е всичко за този клип. Следващия ще продължим и чао, чао.